Сънят бавно се изплъзва, но усещането от него все още е приятно и топло. Тялото ми е чувствително към лекия полъх от вентилатора на тавана, а сърцето ми бие учестено. Лежа заплетена в завивките, с възглавница между коленете си, както винаги. Придърпвам я по-близо и усещам топлината, която се разлива по цялото ми тяло. Прокарвам ръце по себе си, бавно и внимателно, усещайки меката материя на тениската си. Докосването изпраща приятни тръпки, а дъхът ми става по-дълбок. Всяко движение носи усещане за наслада и спокойствие. Затварям очи и оставям съзнанието си да се изгуби в този момент. Споменът за това, че не съм сама вкъщи, пробягва през ума ми. Съседната стая е тиха и вероятно Лио още спи. Въпреки това, мисълта за възможността да бъда чута носи едновременно вълнение и свян. Животът с него е лесен и приятен, винаги е бил добър приятел и уважавал личното ми пространство. Докосванията ми стават по-уверени, търсещи нови усещания. Тялото ми реагира на всяко леко движение и осъзнавам, че желая още нещо, нещо повече. С тази мисъл ставам и отивам в банята, където приглушената светлина от двора рисува меки сенки по стените. Докато се оглеждам в огледалото, виждам отражението си, косата ми е разпиляна, а очите ми са блестящи от очакване. Отделям миг да се насладя на момента и се оставям на водата да отмие всяко напрежение. Неочакван звук ме кара да замръзна за миг. Леко почукване по вратата. Лио ме вика с притеснен глас. «Всичко наред ли е?» пита той. Бързам да отговоря, опитвайки се да звуча спокойно. След кратък размисъл, решавам да поканя Лио вътре, водена от желанието да споделя този миг с него. Той се колебае, но накрая отваря вратата и среща погледа ми. Очите му се плъзват по мен, но се задържат върху лицето ми, изпълнени с любопитство и нежност. Миговете, които следват, са изпълнени с топлина и разбиране. В прегръдката му намирам утеха и усещане за близост, което дълго съм търсила. Всяко докосване е внимателно и изпълнено с грижа, всяка дума нежна и топла. Когато слънчевата светлина започва да изпълва стаята, осъзнавам, че този момент е нещо специално, нещо, което ще помня дълго време. Лио се усмихва и прошепва. Отдавна чакам този миг.